искаш да ревюваме? Амор? Най-чудесен екшън фигура е много добре. Много добре се движи, дори има много детайли. Детайлите в косата, лицето, мърволежен светна с него. Сега време е да видим аксесуарите. Не гледайте. Аксесуари! Идва с две ракстраче или може да направи... Идва с една плючка и две ръче, където са скъцени. Сега е време да видим движението. Движението има нагоре и надолу. Нагоре и надолу може. Така, чакайте. Има раче джойнтс. Сега нека видим. Има движение нагоре на ръката. Диди. Двоен хенджойнт на рамената. На рамената са много добре. Има аркин гръб. И апкрънч. Има движение на краката. Диди може да рита много добре. Няма насам ритник. Спагат. Може да направи спагат. Като такъв. Така. Следва. Движащи крака на 360. Да не скразвам цветовете. Double-jointed knees, a.k.a. двойен джойнтен колена и нагоре и надолу крака. И певет. Движението е не зле. Движението е много смут. Много добре. Мога да направя най-яки пози с него. Да. И време за пост-тест! We're gonna see who's bigger. Put your figure versus my figure. Добре, няма да има пост-тест. Сега ето Size Comparison с Iron Logan и Holy Shit. Голям е от това. Финален резултат. Чудесен ли е? Да. Well, we need to compare it to our Lego custom, our Lego versions of mine. Yes. И най-силните тайтани. Спикърмен и камерамен. When even Speakerman is tinier, but Cameraman is bigger than him. So what's he the interest? Дори най-добрият. What? How is he bigger? Много голем е, да. Well, you embarrassed yourself. И сега нека видим Size Comparison с оръжията. Ето неговото му оръжие. Има си оръжията на титаните или не? Май не. Добре. Благодаря да гледахте да ревюваме на Мон, да. Много чудесен екшън фигура. Давам ви го да си го купите. Ако го няма в eBay, намерете го в магазина.
Благодаря да гледахте. Чао!